Кажи, какво ще правим днес? Ще им показваме какво сме купили на Софи. Пълтенце. Харесва ли ти? Искаш ли да ти го сложа? Ела една тук да покажеш и на хората да те видят. Боже, много е хубава. Това е за зимата, нали? Харесва ли ти? Вижда рокличката. Мисля, че това беше 3 годинки, ако не се лъжа. Защото предполагам, че ще дръпне до пролетта. Да, 98 см. Мама, летиш? Да облечем роклята? Добре. Така, взех една по-празнична рокличка. Тази харесва ли ти? Тук взех един анцук, който е много сладичък. Това е долнището и това е горнището. Софи, виж, харесва ли ти? Пак. Какво пак? Софи, лети дънките. Добре, но това не са дънки. Ела да им кажеш чао. Чао. Ама те виждат ела тук. Кажи им, ще оставим линк към сайта. Ще оставим так към страничката, от която ги поръчахме нещата. И чао, чао! Ако ви хареса нещо и вие може да си поръчате, нали? Чао, чао. Чао, чао!